Studio Dani Ceterica. Yaras dolu do que devo a me penas Minus devo a jaras E se la teria mena chas Valinas dolu Cu amem penas Tu sinyan amarudan Egistut kadicas Milos, milos, milos tutar ajara Milos, milos, milos tutar Yaras dolu do que devo a me penas Minus devo a jaras E se la teria mena chas Valinas dolu Cu amem penas Tu sinyan amarudan Egistut kadicas Milos, milos, milos tutar ajara Milos, milos, milos tutar Minus tatko tutar ašaraf. Господи, моля те, дай ми сърце на шма, сърце, което ще слуша, ще приема и ще изпълнява, Боже мой. Амин.
Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Ще стоя на канал, ще стоя на канал, ще чувам от теб, ще изпълнявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почива в теб. Сърце на шма ще имам аз. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Време е да се надигнеш, време е да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Ще стоя на канал, ще стоя на... Исус, те обичам такъв какъвто си. Знай, че никога той няма да те остави. Исус, те обичам такъв какъвто си. Знай, че никога той няма да те остави. Исус Христос, Божко е, свято е името на моя Бог, Исус Христос. Когато призовавам името на моя Бог, знам, че дяволът е теми и бяга. Когато призовавам името на моя Бог, Исус Христос. Исус Христос. Алелуя! С твоята любов
Neka nas otavi.
те издигам, създала си ме да ти отдавам слава. Manguesi teu vez nesta só Manguesi teu vez tu chorou E devlesa Na manga Manguesi teu vez orado Na manga Manguesi teu vez tansibo Manguesi teu vez barbado Devlesa Manga, manga, manga Devlesa calves barbalo Devlesa calves tassimo Samo desar E casar a pensar Barba desinha me devlesa Samo desar sinha tassina Agaresque Recha mesinha Важното е, че Бог обича ме. Защото се не сма с твоите очи Към мерата е само ти, Исус Значи ти много любе Важното е, че Бог обича ме Важното е, че Бог обича ме Важното е, че Бог обича ме Казваш колко ценен съм Аз от твоите очи Така ме радващи Близко в нежа ми Казваш колко съм Аз от твоите очи Така ме радващи Близко в нежа ми Близко в нежа ми Близко в нежа ми Живи, здрави да са. Исус от Назарет, ти си моя Бог, покровител на света. Извор на живот, ти си моя Бог, много
Слава да бъде на Господа, брати и сестри! Искам днес, тази вечер, да ви кажем нещо много важно за това, което се случва. Тази вечер не е само отписването на малкия Давид, но искам да чуете как се роди, по какъв начин се роди, а най-вече как Бог го опази при самото раждане. Ето затова ще поканя бащата да даде свидетелство и да чуете това, което Бог направи за това мило семейство. Благодаря ти, пасторе, бъди благословен с твоето семейство. Братя в Господа, събирам се в святото име на нашия Господ Исус Христос. Искам да дам голямо свидетелство на Господа. Април месец, преди да отива жената да роди, и идва един дух в мене и казвам, че жената ми ще умре и няма да си идва вече повече от дома. И по това време дядото и бабата от Португалия гледат също видение, ама не го казват на мене. И аз не щях да каза за съпруга да я представям, се молих. И утрешния ден да отиваме в болницата и тогава Бог ми събужда. И казва ми така: сине мой, стани, моли си за твоята съпруга, фани по-си молитва. Като чух това глас в сърцето си, и тогава Бог ми даде утеха, ми даде любов, да не се съмнявам в моя Господ. И минава някъде 4-5 секунди, аз благодаря на Господа, и тогава Бог ми дава от Библията Исаия 4.4, че Бог ми казва там, че Бог ще ви благослови потомството, Бог няма да остави, Бог ще благослови земята ми. Бог ще се с мен, няма да остави никога. И когато отиваме в болницата, в момента, същия ден аз фащам по-си молитва. Цял ден. И благодаря на Господа, благодаря първо на моя Господ и благодаря за моите лидери, Бог да ги благослови с семейството им и Бог си даде победата. Слава на Господа. И искам да ви кажа и нещо друго, да го чувате всичките. Миналата година, юни месец, Бог ми събужда и аз взимам да плача. И пея християнски песни. И тогава Святия Дух идва в сърцето ми и казва: сине, сине мой, ще те благословя със син, където ще го наречеш Давид. И той ще бъде благословен за народа ми. И аз да ви кажа, взимах да плача, аз чувствах се откъде идва този глас идва от сърцето ми. И благодаря на Господа, който Бог ми каза, който Бог ми обеща, Бог го даде. И най-важно, че това детенце се роди с сигнал да мога да не се съмнявам в това детенце. Бог го даде с сигнал в кръстче, в челото. Червен кръст има, че той е избранен от Господа. Благословен да Господното име и благодаря на Господа, че Бог пази на съпругата ми живота. Славата на Господа ще му служа до края на нити на живота ни. И искам да ви кажа и друго. Когато, помните ли една история, когато ония пророка, когато отиде на рибата, на коремчето на рибата, когато Бог го справи Йоан Антика. 2019 година, тогава пастор Салчо беше жив, трябва да го кажа, пастори. И идват едни пророци, апостоли от чужбина и гледат мене, и порукват на мене, идват пред мене и се молят. И аз се чудя какво става. Става, Бог освобождава лидерска дарба в тебе. И аз не знам къде се намирам. Взимаха да се молят за мене, тогава пастор Салчо беше вътре. И аз паднах долу на земята. И тогава вече Святия запали огъня си вътре в мене. Ама аз какво направих? Отидох в чужбина, не бях покорен за Господа. Ама ето виж, когато иска Бог да те доведи пак да вършиш делото му, Бог знае по какъв чудесен начин Бог да те вкара в пътя, където той искаш да бъдеш. Славата давам за Господа до века. Ние благодариме на Бога за това семейство, защото още преди да отиде да роди нашата сестра, брата Сен тогава ни се обади и каза, че има услужение в самото раждане. И искам да окуража всеки един от вас и от нас, тези, които се молихте. Ние благодариме на Бога, че когато тя влезна да роди, просто нашите молитви и нашето отношение към Бога, нашите прошения към Бога бяха чути.
Тя роди и днес ние се радваме на малкия Давид и благодариме на Бога за него. Господа и благослови. Хвалението може да продължи отново да пее. Къде са? Тук са, бе, как капарен. Ланги си по-киме до 7. Хайде, приятели, шегувам се, нали? Да се надигнеш и време да се усмихнеш. Силния е с тебе, силния е с тебе. Ще стоя на канара, ще стоя на канара. Ще чувам от теб, ще извънявам за теб. Ще ми бъде добре, ще си почивам от теб. Сърце на шмар ще имам аз. Време да се надигнеш, време да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Да се надигнеш, време да се усмихнеш. Силния е с теб, силния е с тебе. Ще стоя на канара, ще стоя на канара. Ще чувам от теб, ще изумявам за теб. Ще ми бъде добре, ще ми бъде добре. Ще си почивам от теб. Сърце на шмар ще имам аз. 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 Как ги уродите? Ще стоя на канара, ще стоя на канара. ще имам аз. Сърце на шмар ще имам аз. Сърце на шмар ще имам аз. Varias tu chiedeva a me penas si o tuta ashara e si o teria menacha validas toda tu chiedeva a me penas tu signa amaroda e que estut cadika milos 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 tuta ajada milos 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 tuta cadika milos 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 tuta ajada milos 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 tuta cadika
неговото семейство. И вярваме, че един ден ще го видим силен като Давид, който е описан в Библията. Бог да благослови цялото семейство. Бариерас това Тъкедева Американас Силата тъкажара И силата ли аменача Хвали нас това Тук е татко Американас Tu signa amaroda Egistut kadika Milos, milos, milos Tuta ajara Milos, milos, milos Tuta kadika Milos, milos, milos Tuta ajara Milos, milos, milos Tuta kadika Milos, milos, milos Tuta ajara Milos, milos, milos Tuta kadika Milos, milos, milos Tuta ajara Milos, milos, milos Tuta kadika Milos, milos Tuta ajara Пак с наведена глава идвам аз пред теб. Исусе, Прости ми, татко, че пак ти съгреших. Отново аз те нараних. пак с наведена глава идвам аз пред теб. Прости ми, Боже, че пак ти съгреших. Отново, татко, аз те нараних. До кога ще те наранявам със своите думи и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Боже, аз да не греша. Исусе, Представам го облаче мой, защото ти ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. любовта ти към мен е голяма. Знавам го
о Боже мой, защото ти показа милостта си. Изведе ме от тъмнина. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? На тебе ще засявам, аз държи вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. До кога ще те наранявам с моите грешки и провали? Пред тебе ще заставам, аз реших вярно да ти служа, Боже мой. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Помогни ми, Тате, аз да не греша. Вярно да ти служа, твоята воля. Студио Дани 4К.